Верно ли пишат това за Чичо Митко, да, тия хора? Бе, дай го този вестник. Чакай да не им правя реклама тук, но обратно ще го сложа. За Чичо Митко... Чакай малко. Аз смятам, че след нашето предаване ще започне Сибина Григорова с големи букви. Аз някъде ще се свържа там измежду да мъжа на Сибина Григорова. Спрете да говорите. Не може вие да ми кажете да спрете. Ето, това ли ви е желанието? Спрете. Българските журналисти да спрат да говорят. Няма да стане моето момиче. Спри малко. Това няма да стане. Кой е по-силният пол? Категорично жената. Категорично жената, защото това е света на мъжете. Те са разглезените, те са обгрижваните. Първо ги гледат майките им, след това ги отглеждат жените им. Да, права, слушай. Съпругите им. Разговорът тръгна в неудобна неизгодна позиция. Да, да, все пак сме две на едно. Трябваше да има някой да ти помага тук. Преди малко каза друго нещо. Ти ще му хапеш, брачи. Чакай, няма такова нещо. Не съм казал такова нещо. Няма такова нещо. А ти ще ме набиеш. Няма. Просто ти кам, че не съм казал такова нещо. Ах, снегът в косите, тъй бързо намалява. Младостта тъй бързо отлетява. Пържолките и ордена. Изобщо не ми се говори на тази тема. Защото и в Африка не се случва това. Даже интервю с вампир ще имаме. Румен Петков, малко по-късно в предаването. Шегувам се. С най-добри чувства. С най-добри чувства. По-нататък ще говорим в предаването и за вампирите, нали, откриват напоследък много. Но то в БСП вампири има наистина много. Е, чак вампири. Езика в Северния спорт е необичайно добър за сегашната медийна среда в България. Пожелавам ви хубав, приятен уикенд до следващата седмица и дано да имаме хубаво земетресение. А така. Хубаво време и да нямаме земетресения. Чао.